И коледният шахматен турнир, организиран с помощта на нашите приятели от АБВ и спортен клуб по шахмат Спартак Плевен 21. Проявата премина при много добра дисциплина, много добър ред. Смятам, че всички сте доволни. Накрая, като на всяко състезание, има победители и победени. Започваме с най-големите. Почваме от четвърто място нататък. На четвърто място е Габриела Илира. Републиканска шампионка по шах няколко пъти. На пето място е Никола Тодоров, който беше включен в групата при големите. На шесто място е един от нашите приятели от АБВ, Данил Андреев, който събра маса точки и влезе в призовата шестица. На седмо място също един от нашите мълчугани, който вече смятаме, че тази година при мъжете ще се представя много добре, Кристиян Георгиев. И на осмо място дебютанта във всякакви шахматни състезания, председател на младежката организация на АБВ, Ваню Бългов. И започвам с призовата тройка. На трето място се класира Момчил Банев, който е нашия принос към баскетболния клуб Спартак. Започва с шах, завършва с баскетбол. Шанонаме от полза. Наградата ще връчи легендата на плейския баскетбол и председател на АБВ Плевен Цветан Антов. На второ място е също многократната републиканска шампионка по шахмат Гергана Димитрова. И на първо място е многократният медалист от републикански състезания и капитан на юношеския силобор на Спартак Плевен 21 Владимир Варбанов. И започваме награждаването при най-малките. Както казах, това за тях е, може би, първият турнир, който е при такава обстановка хубава, осигурена от нашите приятели от АБВ и смятам да се подготвят добре за републикански състезания, които ще бъдат в Плевен тази година в тяхната възрастова група. Значи имаше много сълзи, което е нормално. И мен първият ми турнир при 50 години с касак да риват, няма значение. Даже вкъщи излъгах, че съм направил 2 точки повече, отколкото бяха, но това друг въпрос. На 12-то място е Алекс Иванов. На 11-то място е Божидар Петров. На 10-то място е единствената дама сред малките, която направи 5 ремита от 7 възможни, Деси Миланова. Така е, чакат да подаваме момчета на кавалерство от малко. На 9-то място с 3 пата от 7 възможни е Иван Каменов. Той от 3 седмици прекупете и ще бъде нормално.
На 8-о място е Теодор Велков. На 7-о място е Калоян Кунев. На 6-то място е Георги Енчев. На 5-то място е Мартин Попов. Не знам дали е най-малкият участник. На 4-то място е Михаил Тодоров. Той по едно време беше и на първо място, но така е. И призовата тройка след всеки кръг тя се сменяше, но накрая все пак доби следния вид. С 5 точки от 7 възможни е Парис Пачев. И пожелавам да станете по шаг толкова добри, колкото той на баскетбол. Първо и второ място разделиха двама състезатели и тук вече се намесиха допълнителните състезатели, където все пак има и голяма доза шанс, нали? Защото не се играе всеки срещу всеки. На второ място е Людмил Горанов. И на първо място и най-голямата купа е за Алекс Борисов. Айде да снимате. Да благодарим на младежите на АБВ и на организаторите на спортен клуб Ушак. Това са много хубави мероприятия и дано станат традиция, защото всички знаете, че спорта е велико нещо, а за съжаление в последните години в държавата и в Плевен от ръководството се абдикира малко в спорта и дано се надяваме да се върнем на това ниво, което сме били преди 1989 година и наистина това е бъдещото поколение, защото трябва да се почне от най-малките, за да могат да търсим и високите резултати вече в по-напредналите възрасти. Да благодарим и на главния съдия. Приятно посрещане на новата година и да бъде по-успешна за всички. И в личен, и в спортна план.